Здравей, Йоанче! Честита нова 25-та година! Как се чувстваш в началото на годината? Благодаря ти. Чувствам се много добре. Тази година си спазвам собствените препоръки, които давах, да започна така по-леко годината, да се насладя на резултатите, които имаме от миналата година и така по-леко да планирам вече следващата година, защото, нали, както всички знаем, сега се започваме с тези ретроградни планети и няма нужда да се бърза. Виж пък аз обратното на всичко това. Сега обърнах, може би вдъхновено от миналогодишния планер от попълването му. Пък началото на годината някак много ми се избистри, като винаги в началото на годината аз я започвам по-леко, почивам някакви седмици, а сега работя от първия работен ден и всъщност мисля, че е правилното нещо за мен в този момент. Така че всъщност попълването на астропланера много ме... Така, виждам вече реални промени, които се случват от годината в следващата. И исках да те питам как възприемаш това, че всъщност с второто издание на Астропланера за настоящата година все повече хора го попълват, все повече хора го снимат. Всички, които са го попълвали миналата година, търсят новото издание, чакат го с нетърпение. Какво те кара да изпитваш това? Чувствам се много удовлетворена, още повече, че аз съм така човек, който е по-въздушен по природа, има много идеи, мисля си разни неща в главата ми, непрекъснато има някакви така умувания и диалози, които водя със самата себе си, много неща искам да разкажа. И така Астропланер, още този за 2024 ми беше като нещо, което като финален продукт, като един вид нещо завършено, което можеш да представиш. Сега вече с втория съм още по-щастлива, защото хора, които са си купили първия, търсеха, знаеш, втория. И то направо човек не може да каже кой от двата е по-красив, защото и като цвят дизайнерката Билянка ги направи прекрасни. Така че благодаря за всички отзиви, които получаваме. Много ме радват и мен, честно казано. И някакси мен като издател много ме вдъхновяват, защото да видиш как някой цяла година прекарва в компанията на нещо, което е излязло изпод твоите и нашите ръце, всъщност е най-хубавото нещо, което може да се случи на една книга. Така че благодарим наистина на всички, които ни изпращат отзиви, пишат, споделят сторита в социалните мрежи. Страхотно е, наистина е страхотно. Да, защото това е, искам да го кажа още един път, това е екипна работа. Да. Това не текстът е мой, но как точно да се структурира, как да се оформи, как да се представи, всичко това е съвместна работа, което мисля, че така сме направили. Съвместно детенце. Да, съвместно детенце. Започвам с първия въпрос по същество, който сме си подготвили. И той е в уводната част на Астропланер 25. Ти пишеш, че през тази година енергията на планетите сякаш лъкатуши и след всяка една по-голяма промяна и устрем напред следва забавяне и дори възпиране. Какво по-точно означава това, съм си записала аз, но всъщност искам да те попитам като човек, който хем приветствам промяната, хем знаеш, че промяната винаги е нещо, не е естественото нещо, към което се стреми човек. Да. Как въздейства това противопоставяне между, или поне аз така го разбирам, налагането на една промяна или неизбежното изслучване и възпирането на развитието след това? Да, разбирам те. Всъщност аз го написах така, защото исках да направя едно сравнение с динамиката през 2024. През 2024 някак си на мен ми беше по-лесно да откроя 2 или 3 периода. Кога е подходящо за нови начинания, кога можем да тръгнем напред, можем да реализираме идеите си, кога е добре да сме малко по-пасивни или просто дори ние да не го направим, има някакви обстоятелства, които ни възпират. Докато 2025 е някак едно много интересна самата динамика. От една страна започват напълно нови процеси. Някои от тях ние дори може и да не ги усетим съвсем, ако не сме така наблюдателни, защото те ще се разгърнат вече в пълнота през 2026.
От друга страна обаче има моменти, когато сякаш миналото връща назад. Така астрологично погледнато, това се нарича преминаване на планета през критична точка. Нали? Стигаме един критичен момент, оттам вече по нов начин трябва да продължим, но то новото още не се е оформило. И това е така интересното. Сега ние тук в началото много подробно сме описали каква е годината, така, през отделните месеци, да не се повтарям, но примерно за мен е интересно, че годината започва с ретроградни планети и понеже хората като чуят ретрограден и си мислят, сега пречки и всякакви проблеми, аз не мисля, че е така. Ретроградната планета дава възможност ние да си довършим старите неща, можем да започваме някои нови, няма забрани, дори по време сега на ретрограден Марс. Да, ако е нещо много енергоемко, нещо много важно, значимо, напълно ново, може би няма да успеем. Но за такива започнати процеси, даже може да имаме подтик всъщност сега да се активизираме и да ги разгърнем. Между другото, аз в момента имам някакъв такъв подтик за завършване. Да. Изпитвам някакво желание да приключа с някои проекти не емоционално, защото всъщност един издател емоционално никога не приключва с проектите си. Ти деца, но всъщност, искаш да си довършиш работата по този проект. Да. И той да продължи напред. Да. И това много силно го изпитвам, връщайки се към това, което казах в началото, че този път, като никога имам желание да започна от първия работен ден, защото всъщност на нас, аз много пъти съм го казвала, ти много добре го знаеш, защото идваш от този бранш. Всъщност Коледа е единствения празник, на който човек от бранша може наистина да си почине, защото никой не работи тогава. Да. И затова ние си го удължаваме така, но този път някак си имаше една решителност, че ние трябва да се върнем в офиса и да се завършат някакви проекти, които са продължили много дълго във времето. Да. Сега вече за започването ми е доста интересно. Това, което казваш, да не се започват някакви много големи неща, но всъщност какво означава започнати неща, че могат да продължат? Какво значи всъщност самото започване? Идейно, достатъчно ли е идейно да е получил начало някакъв проект, за да е окей да бъде развит сега? Или трябва да са направени някакви реални първи стъпки? Ами може и двете да е валидно, вече зависи кой докъде е стигнал. Просто сега се появява тази нужда да се довърши, да се приключи, действително по-скоро за... Тук важи също за емоционални процеси. Примерно, ако имаш неуредени отношения с някого, Марс е в Рак, там много се засягат семейните теми. Излизат стари конфликти, нали? Сега да не задълбавам порачешки, но така, че няма да мога много да говоря по тази тема, но всякакви такива неща, които ние не сме им обръщали внимание, може отново да излязат, за да ги разрешим. Натрупани, да. Защото е хубаво, нали, емоционално има си периоди, когато трябва да приключваме някакви неща. Да. Така, за новите проекти тук, примерно, имам предвид предприемачество. Да кажем, ако човек иска да основава фирма, да започва, нали, напълно в нова посока. Сега ретроградния Марс не е най-доброто време, той управлява Овена, знак на предприемачеството, така че по-хубаво е да се изчака до към пролетта. Сега след този ретрограден Марс, който в февруари ще приключи, няма да давам конкретни дати, защото много така ще затормозим ориентировачно. Имаме пък вече ретроградна Венера и ретрограден Меркурий. Тоест и тези планети, които са лични планети, те са свързани с наши преживявания, са в ретроградни движения. Там пък е темата взаимоотношения и финанси. Доколко сме ценени, доколко се чувстваме уважавани, доколко добре заплатен е труда ни. Така че това са въпроси, които отново ще ги така придъвкваме. И някъде до към средата на април месец е това. С тези ретроградни планети. Сякаш Вселената ни дава един шанс преди големия апарат, който предстои, да довършим, да осмислим, да приключим тези старите неща. Това ще да ти кажа, че аз не знам всъщност дали това е типично, но при мен се случва често. Тоест не често, в началото на всяка година. Някакси
съзнанието ми е обзето от големи теми. Мгм. Тоест, всичко, което изреди до момента, са едни много големи теми в живота на един човек. Да. Много важни неща, които трябва да изчисти, трябва да се развие по този начин. Това ще я ти кажа, всъщност това е някаква голяма подготовка за нещо. Да. Аз в началото на всяка година по принцип си мисля как да развия себе си, какво мога да направя за себе си, какво мога да направя за бизнеса. Нали, този общия поглед, който много често после в годината, потъвайки в ежедневните задачи, се губи понякога. Вглъбяваме се в малки части от събитията и големия поглед ни се изгубва, но в началото на годината някак си го имаме този голям поглед. Всъщност, хубаво ли е сега да разперим този голям поглед и да се замислим за всички важни теми, за да може после да изчистим някакви неща, докато всъщност голям от големия апарат, за който ти говориш. Да, това, което ти правиш е в духа на Козирога, с който завършваме годината и започваме следващата. Това е един знак, който е свързан с резултатите от нашите минали действия, т.е. това, което сме посеяли в Овена, в Козирога жънем. Берем, нали, плодовете. И другото, което е, планираме вече следващите стъпки. Аз четох много неща и за целеполагането, така съм чувала и много различни мнения има, дали човек трябва да манифестира, дали пък трябва да се пуска по течението. Не мисля, че има еднозначен отговор. За мен се оказа, че тези планери много работят, защото аз съм от тези хора, които по-скоро следват течението. Не могат така да си поставят конкретни цели. И се оказа, че като го направя, да, то не се случва на 100%, обаче ти имаш фокус, имаш концентрация, което са си козирожките качества всъщност. Хората с земя го владеят това повече. Аз съм земна зодия, но въпреки всичко трябва да ти кажа, че за мен също се оказва много полезен този планер, защото аз по принцип обичам да си поставям цели. Само, че толкова се разпилявам в тях, че най-накрая нямаш голяма цел, която да следваш. И тук много добре си структурирала избистрянето на такава цел за годината, което е страхотно. Това беше идеята, да. Защото иначе хора като мен пък имат искам и това, искам и да отслабна, да ходя на фитнес, да науча език, да пътувам повече. Нали? Кое от всичко? Да, кое от всичко, така кое от всичко? И то те паникьосва. В един момент започваш да се паникьосваш, че си поставил 20 цели, а всъщност вниманието ти е супер разпиляно. Да, и да почнеш да се храниш здравословно и да откажеш цигарите. И това са едни много големи тежести. Аз лично не съм почитател и не мога да го правя. И затова тази година някак заложих на концентрацията. Тоест нямам много малки неща, просто човек да избере. Дори за всеки месец сложихме по една практика само, което е така, мисля, че има ефект. И вече това, което е всички така астролози говорят тази година, защо годината всъщност е така знаменателна, защото в рамките на 4 месеца през пролетта, значи започваме април, май, юни, юли, всеки месец една планета навлиза в нов знак. За Юпитер това не е информация, не е голяма новина, защото той всяка година сменя знак. Тази година ще влезе от Близнаци в Рак. Но за Сатурн, който на 2 години и половина сменя знак, е повече така важно. И 2 от висшите планети, Нептун и Уран, също ще сменят своя знак. Което е, като сложим и Плутон, който вече влезе в Козирог миналата година, окончателно есента, всъщност се получава като един много голям преход. И не само, че те сменят знак, и то в така кратък период, и образуват, не знам как, така малко нагледно ще се опитам да го обясня. Имаме тук Уран в Близнаци, имаме Плутон в Водолей. Те са приятелски знаци, свързани с общуване, с сътрудничество, с информация, обмен, учене. И така на върха на триъгълника е знака Овен. Нептун и Сатурн. Тоест получава се една хармонична астрологична конфигурация, която би трябвало да е в наша полза. Казвам би трябвало, защото
все пак на върховете са висши планети, а висшите планети изискват промяна. Да се разгърнеш, да се разшириш, да си промениш софтуера, там където не работи както трябва. И това за много хора, ние все пак сме си емоционални и земни същества, може да бъде предизвикателство, но така поне астрологичната заявка е към хубави събития. Значи 25-та се очертава една година на промени. 25, на приключване и на промени. Точно така, но това са само първоначалните искри. Защото вече реализацията, може би в по-практически план, ще могат да се разгърнат през следващата година. Тоест това е като започва процес на ново раждане, но то раждането никога не е лесно. Да. Изисква и продължава дълго явно. Всъщност на фона на минали събития, всъщност може да се окаже, че хора, които тръгват в правилната посока, могат за година, 2-3 да направят голям преход, който преди не са успявали. И връщайки се назад, да си кажеш, случиха ми се наистина много неща и то в синхрон с вътрешната същност на човека, но вече зависи кой как ще си изиграе картите. Много често хора, които очакват от астрологията да бъде по-така ясновидски настроена, питат всъщност това година на просперитет ли ще е, или няма да бъде. Да, или и за кой знак на кои знаци ще им върви, на кои няма да им върви. Сега, аз знам, че това не е лесно за определяне и че зависи от това самия човек как постъпва в живота си и какви решения взима. Но все пак, как я виждаш тази година? Като по-скоро тежка, и все пак задам този въпрос, защото може би всяка година на големи промени е тежка за повечето хора. Или по-скоро като шанс за ново начало, което придава някаква свежест на бъдещето. Сега аз съм човек силно повлиян от знака Водолей, не съм тази зодия, този знак, но като цяло има много Водолей в мен, не случайно се занимавам и с астрология. И когато човек има такава нагласа, той винаги вижда по-скоро възможностите. Така че ако зададеш въпроса на някой астролог, който по-скоро вижда проблемите и тези гнилостни процеси, които ги има в нашето общество и не само в нашето, цялото човечество има какво да се изчиства, той по-скоро ще би обърнал внимание на това. Нали? Всеки е субективен, но наистина аз смятам, че много прогнози излязоха, много неща се изговориха, не искам да се повтарям, но някак си, когато човек слуша, остава с впечатлението, че той е като някаква безгласна буква. Нали? Един вид, за тези знаци ще е хубаво, за тези знаци няма да е толкова хубаво, сега тук какво ще се случи с България, какво ще се случи с Съединените щати, нали? Ние виждаме, че промените почнаха още в самото начало на годината. Така че по-скоро ние си имаме нашите си човешки проблеми и трябва да почнем от тях и нашите, айде да не ги наричам проблеми, ситуации, казуси, въпроси. И си мисля, че така, ако мога да кажа най-общо какво хората ще усещат през тази година, поне голяма част от тях, защото тези влияния засягат много знаци и много сектори от знаци. Това е един момент, в който усещаш, че миналото вече отминава, една фаза приключва, една ситуация приключва, трябва да навлезеш в нова фаза, обаче това, както ти каза, изисква все пак време. То е смущаващо, объркващо, ти не знаеш какво предстои. Мога да дам един пример. Да кажем, работиш в чужбина, губиш работата си, почват някакви такива ситуации, които, нали, те притесняват, как ще се справиш, комфорта ти се разваля. В един момент се връщаш в България, може и да е обратната ситуация, нали, не казвам кой от двете, връщаш се в България, намираш си някаква работа и срещаш сродната си душа. Тоест това, което ти се случва, то е подготовка, то има връзка с това, което става после, но ти не можеш още да видиш връзката. Има ли носталгия по това минало, с което трябва да скъсаме?
Сега тук, това е интересно тук. Кой какви трудности ще изпитва, защото аз така си размишлявах. Например, огнените знаци обикновено не изпитват носталгия, не са така склонни да жалят по миналото. И сега да кажем един знак, един човек, който има повече акцент върху огнени и върху въздушни знаци, той се въодушевлява от промяната. За тези хора предизвикателството е да са търпеливи. Защото има моменти, когато енергията някакси се връща назад, пак към тази критична точка. Нещо ще трябва да се приключва, може би не е дошъл точно момента. Трябва да обмислят тази промяна, особено овните, защото Сатурн ще влезе в знака Овен и там устрема е най-голям. Така че там предизвикателството ще бъде търпение за тези хора. Сега, има друг тип хора, които имат повече вода и земя, да кажем, това са женските стихии. Там пък малко може да бъде това, което казваш, носталгия, привързване към старото. Тази ситуация вече не ти е комфортна, ти усещаш, че трябва да се промени нещо. Обаче се страхуваш или отлагаш момента на действие. И при тези хора може да се случи, да го нарека така, ако пак използваме раждането като метафора, малко предизвикано раждане. Тоест, ти ако не направиш промяната, тя се случва. Да. Така че на тези хора просто бих могла така да ги насърча и да ги посъветвам, ако се случат такива съветия, колкото и да ви е трудно, приемете го като възможност. Това е за вашето бъдещо развитие. А какво би посъветвала хората, като мен, които имат и от двете. Първо имат и от двете, второ искат да си наложат промени, които обаче изискват много постоянство. Защото ние сега се познаваме от много години и ти знаеш за какво говоря, но нека да си кажа за хората, които ни слушат. Аз упражнявам невероятно постоянство в служебния си живот. Да. Но в личния нямам такова постоянство. Говоря за лични цели, като, например, знам какво трябва да направя, за да се чувствам добре. Например, да правя йога всеки ден. Или 5 пъти в седмицата. Обаче го практикувам известно време. То ми носи положителното, което съм очаквала. Аз знам, че то ми влияе добре. Чувствам се добре, но ми липсва постоянство. Какво да правим ние с тези промени? Ето това сега е интересното, как за всеки човек зоната на комфорт е различно нещо. Примерно за теб, понеже аз ти знам картата, Зодия Дева е един знак, който така свързан с работа, с точно добра организация, всички задачи да се свършват, сроковете да се спазят. Освен това имаш така и козирожка енергия. Значи на този тип хора зоната на комфорт е това, работата, усилието там, задачите. Тоест ти, може би тази другата енергия, която е да кажем по-скоро рачешката или свързана с водата, където трябва така малко повече грижата за себе си, просто не ти е присъща. И сега не мога да дам конкретна рецепта, защото виждам как е при мен. Не можеш да... нещо, което го нямаш, нали, то да ти идва така от ръки, да, и да се случва. Просто трябва някаква да излезеш от тази зона на комфорт, която при тебе всъщност не е точно комфорт, нали, усилено, и да започнеш да развиваш другото. Може би няма да го направиш така, както някой друг, на който му идва отвътре. Но все пак... Може би ние с тебе сме си го говорили, това е... Цаката, която всъщност пробвам тази година, е поставянето на по-малки стъпчици, с които да достигаме до тези цели, защото иначе просто е отчаиваща целта. Когато си опитвал и не се случва, нали, е по-добре да опиташ нещо по-маничко. Да, но ето виж, пак всички тези неща, които казваш, те са по Дева. Там ти е слънчевия знак. Това пак показва, че слънчевия знак, зодията не е нещо, което така, нали, ние го проявяваме от ден първи. Да. Изисква някакво развитие. Много е странно, между другото, защото много пъти и ти си ми казвала, нали, аз го знам, че грижата за себе си е по Дева. Класика. Да, тялото, упражненията. И аз всъщност изпитвам нужда, т.е. когато имам вдъхновението да правя
упражнения, да си наложа хранителен режим, нали, всички тези неща, които са за да накараш тялото ти да се чувства добре и за да се чувстваш ти добре в тялото си. И имам огромно желание да ги правя, но ето проблема е постоянството. Да, и просто ние хората сме съставени от различни подтици. Да. Ти имаш, нали, водолей, там какво беше още, огнени знаци. Такива хора пък с повече идеи, повече желание за разширение, за експанзия и всъщност то винаги има нещо, което дърпа. Следващия момент се появява, нали, в другата посока и затова този баланс е много труден. Но пък цялото астрологично колело е построено на този принцип. Тоест няма добро и лошо, даже така и в книгите съм го чела, няма добро и лошо, въпрос е да е балансирано и да бъде в полза за теб и за другите. Нали, всяко нещо, което излезе от баланс, вече... Тоест работохолизма определено. Да. А какво означават всички тези процеси за всеки от нас? Всичко, което обсъдихме до сега, какво означава това за нас? Означава, че много от нас ще бъдат изправени в ситуации, в които ще трябва да приключат нещо старо и да започнат нещо ново. Защото тук имаме първо, това нещо се проявява на няколко нива. Първо имаме планети, които се намират в тази критична точка. Това е последния градус на знака. И преминават в следващия. После пак се връщат в този критичен градус и вече 2026 пак ще преминат в следващия знак. Това е подготовката, нещо се формира и вече то трябва да започне да се проявява във външния свят. Имаме преход много от женски към мъжки знаци, т.е. мъжките знаци, имаме преход към близнаци, към овен. Това са знаци, които са свързани с повече екстровертност, с повече действия, комуникация, учене също. Ще кажа малко по-нататък и за това, ако остане време. Така че това е някакси като събуждане. Но пак казвам, изисква време и това ново начало, което ще поставим, ще бъде свързано с усилия. Защото Сатурн в Овен означава мобилизация, усилия, преодоляване на някакви ограничения и трудности. Но събуждане звучи чудесно. Да, събуждане, мисля, че всъщност какво е? Рибите е фазата на бременността. Там сега някои хора са в такава ситуация, аз виждам, защото наблюдавам доста така, те са в ситуация, в която получават нещо наготово и си смятат, че всичко е наред. Тези хранителни вещества, както бебето в утробата ги получава, ти не правиш кой знае какво, тази ситуация е установена, но в нея няма развитие. Защото той астрологията така следва кардинален, фиксиран, подвижен знак. Кардинални имаме новото начало, фиксирани имаме вече стабилизация и насищане и подвижният знак е вече прехода към новото. В днешно време много хора стоят в старата ситуация. И затова тази ситуация, тя изключва развитието. За да можем ние да имаме развитие и този потенциал, който ни е даден да го разгърнем, ние трябва периодично през този овен да преминаваме. Нали? Не случайно той е свързан и с асцендента, като точка, раждането. Вече зависи, при всеки ще се прояви по различен начин, според това как тези влияния, които ние тук и в Астропланера сме дали, те са общи влияния, но те се пречупват вече през индивидуалния хороскоп. И има едно трето ниво, това е една неизвестна, която астрологията не може да види, нивото на съзнание, нивото на духовно и на личностно развитие. Защото ако гледаш на тези промени като на възможности, вече те се разгръщат доста по-лесно. Да. Колкото повече съпротивляваш... А какъв е изходът от съпротивлението? Защото и ти и аз сме били в ситуации, в които сме се чувствали зле. Част от нас, и то голяма част от нас, е знаела, че трябва да излезем от тези ситуации, трябва да продължим напред, да затворим тази врата. Но знаеш колко време ни е отнемало това, за да го направим, и знаеш, че ако не сме се решили да го направим, то се е случвало и то по доста неприятен начин. Тоест, какъв е изхода за хора, които се чувстват дали неудовлетворени, дали необичани, дали неоценени в дадена ситуация, дали в личния или професионалния си живот, но не могат да направят тази крачка?
първо, нали, им казваме, че тя ще се случи така или иначе тази промяна. Но ако не искат да стигат до там, какъв е изхода всъщност? Специално за професионален план, между другото, абсолютно си права и при мен така се случвали нещата, защото аз имам луна в рак. И въпреки целият въздух в моята карта, луната в рак много обича да се закотвя. Тя се привързва емоционално към средата и трудно прави промени. Така че при мен промените са се случвали в вече краен етап, нали, когато нещо става и ти искаш или не искаш, трябва да се адаптираш. Сега последните години почнах сама да ги предприемам. Според мен това не е точно човек да си каже как да го направи, той е резултат от самото му личностно развитие и вярата му в живота. Просто ти, когато наблюдаваш себе си, си казваш, ето аз тук вече скучно ми е. Изчерпана съм. Правя го това нещо 5, 6, 10 години, има хора работят по 20 години на едно място. Разбирам, че хората са различни, но ние навлизаме в такъв етап, в който вече този потенциал, който носим, той трябва да се разгръща. А какво ще посъветваш хората, на които, да не казвам насилствено, но то си е насилствено се случва тази промяна, т.е. те не я правят сами, насилствено се случва тази промяна. Как да я възприемат като нещо положително, което може да ги задвижи напред, вместо да го приемат като поредния удар от съдбата, който ги закопава и нищо не е на тяхна страна, късмета не е на тяхна страна. Знаеш, много хора възприемат така насилствените промени. Тоест, да кажем, ако работа, която ти не си харесвал, се случва така, че те съкращават, уволняват, няма значение. Как го възприемаш като... Какво да посъветваме хората да направят, за да възприемат това като едно ново начало, вместо като бич на съдбата? Аз мога да им кажа от нивото на астрологията, защото там няма добро и лошо. Ние тук сме в дуалния свят, ние преценяваме едно събитие като положително и отрицателно. Нивото на астрологията гледа отгоре, че това води до следващо. Или пък това има връзка с нещо в миналото, което може да е в минали животи. Нали? Това може да е нещо, което ние си нямаме никаква представа, но нещата са свързани. Като една голяма книга. Нали? Ти четеш само една глава, обаче 1000 страници назад има нещо друго, което е свързано. Така че аз мога да ги уверя, че това, което се случва е в името на тяхното развитие и тяхната еволюция, но те дали ще ме чуят и дали ще го приемат, това вече зависи човек от неговите нагласи. Ти трябва да си достигнал до това знание и то всъщност дори не е кой знае каква езотерична тайна. Примерно, ако се върнем сега ние 10 години назад и видим как са развили нашите отношения, или даже повече от 10 са. Да. Всъщност си казваш, ето виж как са навързани нещата, уж случайности, които водят до ето тези неща. Да. Но хубаво е ако човек има тази нагласа, събитията по-лесно се разгръщат. Просто появяват се... Тук ние ще имаме подкрепа за промяната, защото имаме много активност в въздушните знаци, които са приятели, самишленици, информация, която ще дойде до нас. Сега Уранс-близнаци, според мен, много се надявам да доведе до някакво, да го наречем като ново просвещение, т.е. акцент върху знанията и така. Това също бих дала като съвет. Ако се чувствате в застой, но не знаете на къде да продължите, първото нещо е да видиш какво те влече. Защото и при мен са идвали хора, и така и приятели, и клиенти, и казват каква ми е мисията, какво е нещо, за което съм роден. Това е един много обширен въпрос. За да стигнеш до мисията, ти просто трябва всеки ден да правиш това нещо, което ти идва отвътре. Да. Дали ще пишеш, дали ще преподаваш, дали ще организираш. Това са такива големи теми в астрологията. Нали? Не е просто някакво действие. Аз, примерно, като близнаци, моята мисия е свързана с това да предавам информация. Обаче аз мога да го правя по много канали. Сега ти като дева, организацията в работата също ти е свързана с твоята мисия. Йогата, грижата за тялото, здравословното хранене пък е друг аспект. Да.
но те имат връзка. Така че това бих казала да бъдем някакси, да подпомогнем, да се подготвим, т.е. да разберем какво ни харесва и ученето е също много ключово. Ако някой може, тази норма, че човек учи до 25-та година и евентуално до към 30-та и после вече е край, това е много устаряло. Да. Просто в този нов свят, който и без астрология го виждаме, че идва, няма как. А сега късно ли е в тези начални месеци на годината да обърнем внимание на това? Да обърнем внимание на това, което ни харесва, да направим някоя друга стъпка към развитие, което не сме осъзнавали, може би, че искаме или от което имаме нужда. Подходящи ли са тези първи месеци и ще ни стигне ли това време, за да се така подготвим за тази промяна? То зависи кой докъде е стигнал. Защото ако ти си тръгнал по този път, да кажем преди 2-3 години си открил своето, сега продължаваш. Но според мен тази година ще бъде следващото пробуждане. Тоест тепърва сега ще има хора, които ще се пробудят за тези духовни теми и ще почнат да търсят. От какво имат нужда. Да, и защото просто е дошъл момента за това. А тези, които са тръгнали, те вече ще надграждат. И това, което е моето така усещане, е, че ще бъдат, така да го кажем, впуснати малко в битката, защото Овена е битка. Нали, на новото със старото, на светлината с тъмнината. Тоест, този стар свят, за да можем ние да го променим, ни трябва тази смелост. И трябва специално и в България, си мисля, хора, които са подготвени в една или друга област, да почнат вече реално да правят промени. Във връзка с това, че може би не определяме, но 2025 казахме година на промени. Ще има много бурни моменти в нея, със сигурност. Казахме, но може би малко разпръснато, какво можем да направим, за да преминем по-лесно и осъзнато през тези бурни моменти. Можеш ли да го така синтезираш в... Айде да не казвам няколко изречения, но... Хрумват ми две неща. Първото е, маркирах ги до някъде. Едното е да сме проактивни. Значи тази нагласа, да стоиш и да чакаш, не е много така добра. Тоест, особено в такова време. Разбира се, ние сме част от едни процеси, има си подходящ момент за всичко. Но все пак това, което ти каза, още от сега някакви малки стъпки към себе си. Може да го правиш във всекидневието, може да го правиш да отидеш да учиш нещо, което ти харесва. При всеки човек е различно. Но трябва да тръгнем в тая посока. Много хора имат такива творчески въжделения, да го кажа. И много хубавото през тази година е, че планетата на мечтите и на материалната реализация, всъщност това са Нептун и Сатурн, те са в съвпад. Почти. През 2026 вече ще бъде истински съвпад, но са много близко, в най-активния знак от зодиака. Така че това е много хубав момент ние да придадем форма на мечтите си. Но тук под мечти, както ти каза и за разхвърлянето и разпиляването, много хора казват така, сега да си купя кола. Или примерно да отида на екскурзия, защото много ме интересува тази държава и страна и така ме влече, просто така да си почина. Или нещо свързано с колко пари да изкарвам на месец, защото това са така по-популярни, които съм чела. Тук става въпрос за купнежи на душата. Никоя душа не идва тук с заявката да си купи определена кола. Или да отида в Дубай. Да. Сега някои хора им е мисията да пътешестват, да откриват нови земи, после да споделят това, което са разбрали. Това е друго. Да. И някои хора имат за мисия да натрупат някакво състояние, защото това има нещо връзка с техните задачи. Но просто при всеки човек е различно и така тези купнежи са, ако може човек да ги чува, ще е много добре. Хубаво. И другото е адаптацията.
при преходни периоди винаги адаптацията, особено така за някои знаци, там после може да кажем кои са, където ще има така по-светкавични промени, малко като гръм от ясно небе, там трябва да се адаптираш много бързо. И аз като човек, който имала съм такива преди моменти, то е малко като, примерно, преди 5 дена си имала една ситуация и, нали знаеш, след това се събуждаш и тя е радикално, всичко е променено и ти трябва да влезеш по този нов път и да тръгнеш напред. Да. Адаптивност е качество, което много ценя. Да, той има тази приказка за че оцеляват по-адаптивните и винаги е така, защото това, което ще се случи с този Уран Близнаци сега от юли месец, който влиза, според мен ускорението в технологиите ще бъде много голямо. То се вижда и без астрология. Да. Така че ние не може, нали, това като един човек, който преди 40 години с телефона с шайбата и го пуснеш сега в тая реалност, трябва много бързо да се адаптираме. Това, за съжаление, баща ми като бях малка, т.е. айде не толкова малка, но вече имахме компютър вкъщи, значи в гимназията някъде съм била. Той казваше, можеш да си представиш, аз като дете, че съм пишала с перодръжка, сега трябва да се уча на компютърни програми. Тоест, неговото поколение е било така толкова големи, драстични технологични промени. Да. Може би нещо такова ни чака и нас. Може би наистина трябва да се научим да бъдем по-адаптивни. Трябва да сме, да учим да се адаптираме и да мислим това, което го правим, да бъде така полезно за повече хора. Защото в тази ера на Водолея, за която много се говори, да не се повтарям, там все пак това ние още не го виждаме, защото ние сме още в начални фази. И проявяваме така детинските прояви, в случая по-скоро разделение, различни мнения, но в бъдеще хората, които работят за другите и това, което правят, има смисъл, за мен ще имат подкрепа. Много е хубаво, може би е важно и да уточним, че наистина това, което ти каза, много трябва да се подчертае, че не се учи до 25 години. Човек трябва да е отворен да учи цял живот. Защото, за съжаление, аз напоследък чувам все повече хора и то дори не мога да я нарека средна възраст, които казват, ами аз за кога да правя еди какво си, да уча нещо, което е изключително ме натъжава. Ами то, за съжаление, да не бъда така, да не звуча фаталистично, но ще се наложи. Защото най-малкото и да не отидеш да учиш в някакъв курс или в университета или някакво обучение, реално ти, ако си изчерпал на едно място и трябва да започнеш на друго, ти там други умения трябва да развиваш и просто те ще бъдат принудени. Ами, да преминем към въпроса, който предполагам, че всички очакват. Сега знаеш, че ние не можем да минем през всички знаци, не можем да кажем 2025 какво означава за всеки един знак. Всеки един знак, т.е. хората могат да си вземат астропланера, вътре има достатъчно насоки за всеки един знак. Нали, достатъчно е разказано, има упражнения и така нататък. Но все пак, знаеш, че има ли интервю с астролог някъде? Хората чакат да чуят за неговия си знак, какво значи това всичкото. Сега, не можем да минем през всички знаци, но все пак, можеш ли да ги групираш по някакъв начин, да разкажеш, да ни открехнеш малко завесата, поне за засегнатите от по-важните промени? Да, наистина права си, няма как да разкажем за всички, още повече, че за хората, които не го знаят. Ние сега ще кажем за някои повлияния, но вие примерно може да нямате Слънце в този сектор, но да имате някоя друга важна планета. Тоест, примерно ако е Венера, чрез взаимоотношенията ще дойдат промените. Така че много е информацията. И така аз си мислих как да ги представим по някакъв по-достъпен начин. Може би е хубаво да кажем кои ще бъдат повлияни от тези висши планети. Висшите планети, това са Хауърд Съспортъс, един известен астролог, ги нарича боговете на промяната. Тоест това са тези, както се казва, мощни сили, които влизат в живота ни и предизвикват големите промени. Нали, по тези влияния човек, примерно, създава семейство, раждат му се деца, сменя работа, кариера, мести се от едно място на друго.
Така че те определят развитието и еволюцията ни. Така, как да започнем? Добре, да започнем с Сатурн и Нептун. Хората, които са родени в последната декада на подвижните знаци. Те ще бъдат повлияни от тях. Подвижните знаци... Това ще ти кажа, да поясниш за... Да кажем кои са. Да. Подвижните знаци са Близнаци, Стрелец, Дева и Риби. Значи тук говорим за хората, които имат Слънце, т.е. които са родени в последната декада, даже последните 3-4 дни на знака, преди да навлезе Слънцето в следващия. Примерно, ако говорим за Рибите, това са родените 17, 18, 19 март. И съответно това важи за Дева, за Близнаци и за Стрелец. Така, към тях добавяме тези, които са родени в първия, втория ден на кардиналните знаци. Овен, Везни, Козирог и Рак. Малко трудно Вече обхващаме доста знаци. Обхванахме доста, но те са под влияние на тези две планети. Това е общото. Нептун и Сатурн. Сега, хората обикновено се страхуват от Сатурн, като се каже Сатурн, трудности, ограничения. Аз смятам, че това е много продуктивен период. Въпросът е човек да се мобилизира, да си постави цели и тук Нептун е планета на вдъхновението. Така че ако искате да творите, ако искате примерно да танцувате, да пеете, да пишете, сега може да е и бизнес идея, нали, която пак е свързана с някакво вдъхновение, някакъв вид творчество, това е много подходящ момент, защото мечтата добива форма. Така че това е хубавото при тях. Трябва да се пазят малко от илюзии, защото може да, ако очакват някакви така отвън да дойдат благословиите и те нищо да не правят, могат да попаднат в такива илюзии и съответно да си има щети. Пак споменаваме тук тази проактивност, за която ти говореше. Човек трябва сам да движи промяната, да движи мечтата. Да. Особено така за огнените знаци, защото те и други са така под това влияние, но сега специално за овните говорим. Тук говорим за действие, обаче контролирано действие и планирано. С мисъл за последствията, с мисъл за ресурсите, нали? Не е така да се пуснеш и изобщо да не мислиш. Тук с едно изречение описа Йордан просто. Той е такъв, нали? Да. Планиране на ресурсите. Ами има силен Сатурн, което между другото много добре за един овен, защото иначе, нали, овена като цяло, като знак, като архетип, той не му е предвидено много да мисли, защото той ако твърде много мисли, той няма да може няма да действа. Затова са му дадени рогата, нали, да преодолява препятствията. Така че, но тук трябва да се и мисли. И да се стремят тези хора към така практични резултати. Сега следващата висша планета, това е Плутон, който влезе в знака Водолей. Тук сега искам да успокоя малко водолеите, защото от миналата година получавам въпроси. Тази планета, която е така свързана с големите трансформации в митологията, това е бога на смъртта, нали, да не се случи нещо лошо, финансови загуби, изобщо с такива опасения се свързва. Плутон няма да дойде да ви вземе парите. Нали, това няма да се случи. Някой да дойде и да ви каже, сега ти ще претърпиш финансови загуби, просто ето така. Това е, загубите се случват тогава, когато човек точно се вкопчва в нещо старо. Случват се, когато се идентифицира с нещо външно. Ако вие сте трупали 10 години пари в една сметка и тези пари не се пипат и за нищо не служат, това не е ефективно. Нали, трябва да има обмен. Да. И за това, разбира се, там той е свързан с кармичните сметки. Понякога ние търпим загуби, които не знаем защо идват. Но така или иначе, това е планета, която изисква просто да се приключи един период и да се започне нов. Но той е свързан така с доста вътрешни борби, с вътрешни трансформации. Не е лесен период по принцип. Забравих да кажа за кого е присъщо. Хората, които са родени пак така първите 2-3 дни на фиксираните знаци: Водолей, Лъв, Телец и Скорпион.
те са под влияние сега в момента на тази планета. И сега моята любима планета. Това е Уран, който в астрологията е така свързан с свободата, с бунта, с разчупването на статуквото. Под влияние на Уран са хората, родени пак под фиксираните знаци Телец, Скорпион, Водолей, Лъв, но вече в последната декада. И там е голямата битка в момента. То не е през 2025, започна още и през предходните години. Особено при телците е много трудно, защото Уран изисква нещо ново, свобода, да излезеш от рамките, а Телеца, знаеш, той е много фиксиран знак. Да. И там наистина така понякога чрез криза става промяната. При Скорпион също не е лесно. Така че тези хора са повлияни от Уран и тези, които сега са в съвсем, може би даже първия ден, хайде ще сложа и втория на въздушните знаци, Близнаци, Стрелец, Риби и Дева. Какво можем да кажем за тях? Там са възможни промени като от гръм от ясно небе. Просто случва се нещо, не, ти не си от тях. Не съм от тях. Не, по-нататък ще е при теб. И при мен е по-нататък. Така че при тях имаме такива промени, които са неочаквани, нещо нестандартно, нещо много различно, но то обслужва твоя потенциал и това наистина да изразиш себе си по-свободно. Обикновено създава трудности тогава, когато човек е много в матрицата. Следва чужди правила, следва чужди авторитети, върви срещу себе си и в един момент толкова вече недоволството се увеличава, че или ти правиш нещо, или ти ако не го направиш, то отвън се случва. Така че това е за тези знаци. Мисля, че за близнаците добре ще го понесат. За Телеца, както казах, ще е малко по-трудничко. И така, за Стрелеца също би било добре. Какво да кажем за Юпитер не казахме. Да, ще ми се разсърдят раците. Рак като ти се разсърдят. Рак да не се разсърдва. Сега, Юпитер е известен като благодетеля в астрологията. Той доста бързичко минава, понякога не се усеща много, защото дава едни възможности, ама човек ако не ги види, може и да минат и заминат. В момента Юпитер е в Близнаци, от юни месец влиза в Рак. Това, което мога да кажа на тези два знака, е да се насочат към някакво разширяване на кръгозора. Тоест, да излязат особено за раците това важи, от тази къщичка, в която са, да учат нещо, да пътуват, да търсят някаква информация, която за тях би била полезна, но да е свързана с нещо, което ги вълнува, не е просто някакъв курс. Може да запишат някаква нова образователна степен. Това е подходящо за тях. Мисля, че доста добър обзор. Пропуснах девите. Аз ти казвам, че тази дева винаги е пренебрегвана. Да. Винаги е пренебрегвана. Мисля, сега, така да не ви разочаровам девите, трудничка беше 2024-та. Започни с 2020 и 2025-та, така също Сатурн, особено тези, които са в края, последната декада на знака, на Риби и на Дева, като цяло си влияе. Там трябва така повече умереност, повече разсъдливост. Девата по принцип се справя с тези задачи. За Рибите е по-трудно. Защото те имат така повече склонност в общия случай като архетип да избягват трудните ситуации, а сега Сатурн ги принуждава да се изправят пред тях. Но през 2025-та затъмненията ще бъдат по тази ос Дева Риби и съответно за тези знаци може да има, както се казва в книгите, пише съдбовни промени. Тоест това са важни хора да влязат в живота им. Може би и да излязат. И да излязат също, ако вече тези отношения са изчерпани. Може да започнат нова работа, може да започнат нови проекти. Като цяло пак го има този ефект на
приключване на нещо и започване на нещо ново. И за всички ни, бих могла да кажа така като обобщение, посоката е да балансираме материалното и духовното. Ето, това е една от целите ми. Да, това е по тази балансиране на, то при мен, разбира се, работния и личния живот, но то в някакъв смисъл е точно това. Да, работата и почивката също са по тази ос. Защото ти, както беше ми казала, нали, да служиш, какво беше тази мисъл? Че девата все служи. Да, служи и да служиш е божествено, но всъщност, ето аз забелязвам в последно време много хора се интересуват от духовни теми, обаче хубаво да медитираш, хубаво да правиш някакви практики, да знаеш какво се случва с душата след смъртта. Това са така неща, които много хора се отварят за тях в днешно време, но ние сме тук на тая земя, за да можем да приложим тези познания и чрез работата, чрез всекидневните си задължения, чрез грижата за децата, за служителите, за по-слабите, всъщност ти изразяваш истинската духовност. Не можем да отидеш в манастир или в ашрам и нищо да не правиш, ти не си полезен. Да. Така че този баланс е всъщност така като лайт мотив на всички ни през... Това ще да те питам като едно хубаво заключение, какво би било мотото на 25-та. Ти имаш едно прекрасно мото на четвърта корица на Астропланера. Звездите са там, за да ни напътстват, за да ни вдъхновяват и да ни напомнят да вярваме в възможностите. Но след този разговор, това мото е прекрасно, но след този разговор не е ли мотото по-скоро ориентирано към активността, към проактивността и към баланса? Да, и към това, което казахме, да придадем материална форма на нашите копнежи и мечти и дарбите, които имаме. О, това звучи чудесно. Идеално е за край. Йоанка, благодаря ти за прекрасния разговор. Надявам се да хареса и на всичките почитатели на Астропланера, защо не и на хора, които досега не са се запознавали с нещата, които правиш. Могат да погледнат отказ от Астропланера на сайта ни, benitorio.com, както и да си го вземат в момента даже с отстъпка. Като един издател, аз трябва да си кажа... Разбира се, да. Практичната информация. Благодаря ти за този разговор. Беше изключително интересен за мен, както са всички, които водим, както ти каза, повече от 10 години. Надявам се да е било достъпно, въпреки астрологичната информация. Аз чета по различни форуми и коментари. Хората казват, стига сте ни занимавали с тези Сатурн и Плутон. Искаме да знаем каква ще е годината. Сега ние не можем да избегнем. И този ретрограден Меркурий. Аз смятам, че това са много хубави планети. И пак казвам на хората, просто всичко е каквото и да четете, каквото и да слушате. Астрологията дава матрицата, енергийната, а вече съзнанието и нагласите на човека и работата, която върши, проактивността, за която говорихме, това е много, много важно. Така че вярвайте в себе си повече и действайте. Супер!